Хей, що ми снимам? Демографика и психографика. Знаеш ли нещо за тях? Обективните и практично измеримите характеристики са част от демографиката. Субективните характеристики и поведението на хората, на потребителите, на твоите клиенти са част от психографиката. А двете събрани заедно ти помагат да разбереш какви са предпочитанията на твоята целева група. Това е на пръв поглед може би нещо незначително, но всъщност ако не знаеш и не познаваш целевата аудитория, за която правиш бизнеса си, ти говориш на всички. А когато говориш на всички, не говориш на никой. И ако вече си била част от анкетата, която съм те помолила да попълниш, много ти благодаря, защото ти ми помагаш изключително много в съдържанието, което правя за този канал. Защото аз не искам просто да правя това, което на мен ми харесва. Аз искам да направя това, което на теб ти е ценно. Ако пък не си била част от такава анкета, тя прави много неща, които са от тези тънките моменти, които свързват моето сърце с твоето сърце и с сърцето на твоите клиенти. А когато сърцата са свързани, знаем какво правим, за кого го правим и как да го правим.